мястото, и природата, и лекторите, и темите, и атмосферата. Може би това, че успяха да ударят по 18 ръки и вчера, и завчера, и забавленията, и басейнчето, който успя да стигне, и сауната, и безплатната бира, някой не разбраха, че е безплатна, явно и такива има. По време на обяд и вечеря беше само безплатна. За вас, които останахте до края, имам един бонус, и то е, че сме ви удължили срока за домашната поджава. Който свършваше в 12 часа тази нощ. Свършва в 12 часа утре. И се надяваме да се вдъхновите и пълни с енергия да се върнете обратно в Софтуни. А ти от вас, които още не са дошли в Софтуни, да дойдат. Една част от хората, които бяха тук, ще ги поканим за лектори при нас, включително и Боби, надявам се, от есента. Вие видяхте всъщност едно демо на това колко много имате да учите. И в обратната посока, колко е интересен нашия свят, защото няма човек, който да ги знае всичките тия неща. Например, аз на Node.js и на Android, не, на Android съм писал само веднъж, 30 реда код. Не успях да го публишна в App Store, но това няма значение. Нито на Node.js, нито на Android съм писал, нито на Game Development. Не е нужно човек да знае всичко това. Хубавото за един девелопер е да познава голямата картинка, да познава цялата професия, какви технологии има, къде какво се ползва, и да се вдъхнови за някой от тях и да емне натам. Тоест, вие имахте възможността, видите, JavaScript ли е това, което кефи, Android ли е това, което кефи, iOS ли е това, което кефи, Cloud ли е това, което кефи, да се изкефите на нещо и накрая да се окаже, че за това, за което се кефите, няма работа. И да отидете да работите някъде другаде. Но се надявам да се върнете вдъхновени от това място и наистина да пълни с енергия, да се надъхате още повече. Ами това е, имате ли въпроси към организаторите? Нямате, ще ви пуснем по имейл анкетна карта. Ако някой, така да кажете две-три думи за нали, хареса ли ви лекторите да оцените, кое какво, защо, препоръки, надявам се да ги прочетем даже, да ги вземем предвид. Към организаторите, към всичко, което се случи през тия 2-3 дена даже. И ако някой не си оставил контакти, т.е. не е регистриран там в сайта с клик за... Абе, не е в статус присъствал на Софтуни Конф, ако въобще го разбирате за това говоря. Ако не разбирате, значи нямаме нашите контакти, може да ги оставите там в панелчето, за да може да ви пратим формичката, покана за до година и някакви такива интересни неща. Абе, да влезете в спам списъка, от който го описваме. Да. Въпросът е кога ще е другата конференция, ами аз си мисля да правим по една такава на всеки нов випуск. И понеже випуските са ни през 4 месеца по план, нали, за следващия випуск, защото тя е конференция, става и малко като тимбилдинг. Гледам хората така играха на влакче, правиха други интересни неща. Вече всеки познава поне още 3 човека от колегите си, а някои познават и повече от 3, ето тук се обаждат. Значи имало ефект, така че за да става тимбилдинг ни трябва да го правим поне 4 месеца, да ви кажа играчка си организацията. Особено това да вземеш хората, кой в коя стая, какви пари е дал, кога ги е дал, къде се е записал, пък лекторите, пък спонсорите, но се струваше. Други въпроси? Има и свободни коли към София. Така, за организацията, кой няма с кого да пътува? Запомнете ги, така, кой? Боби го вземе с нас, вече имаш. Другите са свободни. Кой има места? Запомнихте ли са? Я бързо отивайте при тях. Има хора с места. Много ви се моля, който няма с кого пътува, веднага се уговори с някой, защото тръгнем ли се от тая зала? Браво и на организаторите! Снимка е тука, понеже е тясно, ще изглеждаме много. Айде, нареждайте!